Пред нас е една от най-интересните златни монети от Римската империя – ауреусът на младия император Гордиан III. Тази малка монета не е просто парче злато, тя е свидетел на бурно време, когато Рим се люлее между величие и опасности. Гордиан III се възкачва на трона през 238 година, едва на 13 години. Представете си едно дете, което изведнъж става господар на най-могъщата империя на света. На монетите си той е изобразен не като крехко момче, а като решителен владетел. Гладко чело, твърд поглед и полуусмивка, която вдъхва увереност, образ, който дава надежда на войската и народа. Златният ауреус е бил символ на власт и стабилност. Той е плащал легионите, купувал е лоялност и е носил със себе си посланието: императорът е млад, но Рим е вечен. От обратната страна на монетата често стои божество или победоносна сцена, защото монетата не е само пари, а и пропаганда, внушаваща сила и божествена закрила. Гордиан III управлява 6 години кратък, но важен миг в историята. Загива едва 19 годишен по време на поход срещу Персия. И сякаш съдбата оставя тази монета, за да ни напомня за младия император, който носеше надеждите на Рим, но остана завинаги в плен на историята.